специално за всички приятели, лично и категорично. Яша! Сега! За мой приятел Ивайло! Енергия, ритъма на сърцето, оригинални коректни хитове, само с DJ Алис Бастата. И казвам всички ръцете горе, горе, горе. Ти си човека шампионе. Ladies and gentlemen, ударна дозата с Ти за Радио мен Рома. си моето злато в сърцето. Любовта. Ти за мен си моето мило, чуваш ли? Разбери. Това му трябва на човек, хубава жена, мило като те. Лейле, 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 като те. Лейле, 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 майко мила, като те. Енергия, ритъма на сърцето, оригинални коректни хитове, само с DJ Алис Бастата. Поздрав специално от Ивайло за Марко и неговото семейство, за малкия Роберто. Какво му трябва на човек, то с момент за напред. Какво? Пари, коли, жени, всичко. Пожелавам ти човек, здрав нещастие, късмет и цял живот. Пари, коли, жени, всичко. И каза всички Радио Рома, ръцете важна горе. музикален канал. Ти си човека шампионе. И казвам всички ръцете горе, горе, горе. Ти си човека шампионе. Ти за мен си моето злато в сърцето. Любовта. Ти за мен си моето мило, чуваш ли? Разбери. Това му трябва на човек, хубава жена, Райко. като те. Лейле, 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 ле, като те. Лейле, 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 майко мила, като те. Яша Ленче! Хоу! За гостите от Тетевен! Яша Лера! Ти за мен си моето злато сърце.
злато те. Благодарим.